Бистричани. Локомотив Пловдив също в не до там добро състояние с три поредни загуби от трите гранда Левски с облегчение. А пък сега Локомотив може да контратакува и го прави никак не лошо чрез Веселин Марчев, който стреля. Седма минута. Можем да маркираме първата по-интересна ситуация. Сега обаче Филко Пиргов отново получава доверието на Бруно Крапович. Петко Цанков навлиза в наказателното поле. Подава успорено на голинята. 1 на 0. Ивайло Лазаров в 9. Ивайло Лазаров е човекът, който се разписа. Много хубаво подаване на Михаил Петров към Петко Цанков. Много пространство пред крайния бранител на Витоша. Вижте как той нахлу в наказателното поле. След това много добре видя Ивайло Лазаров, който бе непокрит около точката за дуспата. Подаде му и Лазаров, без да се замисли, прати топката в мрежата на Илко Пиргов. 1 на 0 за Витоша. Изненадващо може би за мнозина начало на този двубой. С оглед на факта, че все пак Локомотив е отборът, който влезе в срещата като фаворит. Сега обаче смърфове. Марчев. Центрираме Веселин Марчев към Димо Бакалов. 1 на 1. Резултатът е изравнен мигновенно. Гледаме още веднъж подаването към Веселин Марчев. Той се вклини между двама бранители на Витоша. Успя да овладее. След това намери начин да центрира. Впоследствие Димо Бакалов пък надскочи Петко Цанков, който е именно човекът, който асистира преди минута. Ще реши да стреля директно. Точно така в крайна сметка, право в ръцете обаче на Иванов. Никак не е лошо и застана на пътя на топката и не позволи центрирането на Муса да достигне до наказателното поле. Гледаме още веднъж да повторени удар на получи и да намери начин да стреля, само че на пътя на неговият шут застана футболист на Витоша. Лазаров. Райков реши да стреля. Иванов спасява. Още един Никак Тозов. Към Долъпчиев. Добър поглед на Николай Христозов. Григор Долъпчиев стреля встрани. Имаше обаче рикошет като че ли, така че корнер ще последва. Да, точно така. Ето е първата възможност, която се открива пред Григор Долъпчиев. Той не се поколеба. Велковски. И той центрира към Веселин Марчев в случая. Йомар Баев. Отново Райков. Там няколко футболисти скочиха. Иванов тогава спаси. Да видим сега отново Райков. Този път Греда. Димо Бакалов се засуети. Там е Йомар Баев. Страхотно разбъркване в наказателното поле. Гледаме още веднъж изстрелът на Симеон Райков. Повторението ни показва, че Михаил Иванов като че ли успя с върха на пръстите си да закачи топката и също да промени нападенията на своя отбор. Симеон Райков. Още веднъж решава да стреля. Райков, топката изненада. Райков. Аут. Заплаха за сега за Михаил Иванов. Но в крайна сметка Дани Кики се пребори за топката, върна назад към Муса. Той центрира Марчев. Невероятно Марчев в случая. Чудесно достави Муса на главата на Марчев. Ванчо Траянов и той решава да стреля отдалеч. Много неточно. Сега за Михаил Иванов и за целият отбор на Витоша, който е в собственото си наказателно поле. Подаване към Димитър Велковски, той стреля в аут. Статичен подход. Гьонов. Много лошо центриране на Румен Гьонов. Сен Георгиев, надскочен от Стефан Христов и това е последният съдийски сигнал. Много важна и много ценна точка за Витоша Бистрица, четвърта от началото на сезона. Да, отборът продължава да не може да спечи.